Сутрешният блок продължава в петък. През ноември миналата година при мащабна полицейска акция, проведена в няколко държави, са задържани 49 души, сред тях и двама българи. Според разследващите, всички те са участвали в международен канал за трафик на дрога. Още за българската следа и за схемата, сега от автора на разследването Владислава Тричкова. Лари, добро утро. Добро утро. В събота хората ще видят в BTV репортерите детайлите. Сега обаче разкажи ми как е действала тази схема. Това, което разказва полицията, първо казахме, на територията на няколко държави се провежда тази акция. Акцентът е на две места. Дубай, където е задържан на лидерът на групата. Полицията и българската и испанската казват лидер на много високо ниво. Но от най-високите нива в Европа, когато говорим за наркоразпространение. И Испания, защото, както казват от полицията в Испания, заради географското си положение, това е една от най-големите врати към Европа, откъдето може да минават наркотици. Става дума за над 30 тона кокаин. Не хванати в един и същи момент. Това е количество залавяно през годините, за които от полицията твърдят, че имат участие различни участници от тази група. Внасяли са от Латинска Америка по вода, с контейнери до различни пристанища. Обикновенно Малага, Барселона, пристанища в Испания. И всъщност отново униформените твърдят, че ролята на българите е била да организира самото изваждане на кокаина от тези контейнери. Вие бяхте с оператора Добромир Иванов в Испания точно, за да тръгнете по следите на цялата тази схема. Да. Докъде успяхте да достигнете? Ами мисля, че успяхме да наредим пъзела така до една доста голяма степен. Наистина разказват много добре каква точно е била ролята, кой с какво се е занимавал. Българският ГДБОП също участва, защото от испанските им колеги ги молят за помощ, за да могат и да участват там в арестуването на българите, на двамата българи. Ако искаш първо да видим малка част, да видим какво разказват от полицията и след това ще продължим. През ноември 2022 година паралелно в няколко държави се провежда полицейска операция. Целта на униформените е едновременно и изненадващо да задържат мъжете, за които имат подозрения, че са част от организирана престъпна група, занимаваща се с кокаин. От колко време работи тази група? Ние не я знаем от самото и начало, но знаем за съществуването и от 2018 година. Българите също ли участват от много години? Да, да. Не само са задържани сега в тази операция. Има участие и в други операции със същите характеристики. И двамата българи или не? Само задържаният в Малага. Точно защото има заподозрени българи, в разследването участва и българската полиция. Нашето съвместно разследване започна в началото на миналата година. Започнахме активен обмен на информация, координирахме общи действия. Трябваше да разберем и да идентифицираме кои са хората, които отговарят за закупуването. Кои са тези, които подготвят дрогата, още от мястото на тръгването й. Обикновено Южна Америка и следователно кои са хората, които тук в Европа отговарят за дистрибуцията й. Така в началото на ноември на испанска земя са и българските полицаи от ГДБОП, за да участват в арестите на сънародниците ни. Беше очаквано, беше нещо, което беше планирано и координирано предварително. ГДБОП участва в това разследване, има българска следа и като хора, които са организатори пък на наркоразпространението. Въпросът е, стигат ли тези наркотици до България? Тръгват от Южна Америка, минават през гара разпределител на Испания, стигат ли до България наркотиците? И българските и испанските полицаи казват, че те отиват до много различни страни в Европа. По данни на испанската полиция, някакво количество идва и в България, но не голямо. Българските полицаи нямат данни някой да дори да препродава този кокаин тук. А каква е съдбата на тези българи, които участват в схемата и наркоразпространението? Те къде са сега? В затвора ли са, в ареста ли са? Какво случва с тях? Арестувани в началото на ноември, след около месец и половина в ареста, са пуснати на свобода с подписка. Такава е тяхната мярка в момента, когато ние бяхме в началото на февруари в Барселона. Те вече бяха на свобода. Ние с оператора Добромир Иванов бяхме и в Малага, и в Барселона. Но какво още можем да ви разкажем? Ще бъде интересно утре в BTV репортер. Не пропускайте след централните новини. А ние